Готово. Здравейте, това е скоростен лоз от Шкода DSG. Искам да ви покажа някои подробности. Ако решите да си свалите и си смените скоростния лоз, т.е. топката на скоростния лоз. Първото, което е, за да я свалите от колата, трябва това е бутона. Той трябва да стърчи по този начин. Това се случва като хванете най-лесно. По два начина е възможно. Единият е да махнете капачето от страната, от която не е бутона. Ето така изглежда капачето и се държи с ето тези 4 ушички. Това е тук мястото му. Съответно, след като сега ще прибера само за да покажа. Съответно, ето така. Това си влиза на мястото. Така, махате от това капаче и от тук вече имате достъп да избутате бутона навън. Сега виждате как пружинира, трябва да натиснете още, хоп, и то остава в тази позиция. Това нещо може да го направите много по по-лесен начин, без да махате капак от тази страна. Просто докато скоростния лост е на колата, той излиза. Хващате го с едни клещи, с един парцал, т.е. ето така с клещите, като тук слагате едно парцалче, за да не надраскате покритието. Хващате го с клещите и просто го издървате навън и той застава в тази позиция. По този начин няма нужда да отваряте от другата страна и да го избутвате. Много по-лесно хващате го с клещите и дърпате. Щом штракне и вече не се прибира автоматично, остане ето така, значи е в правилната позиция. Това е първото нещо, което искам да ви кажа. Нататък искам да ви споделя, че ако мислите да ползвате този маншон, по-добре преди да почнете да сваляте скоростния лост, го намокрете или го намажете с нещо, да го мекотите. Много са сухи тези маншончета и почва да се пукат ето по този начин. Ако го не мокрите хубаво или го намажете с специален продукт, просто трябва да омекотите материала, иначе ще се напука на много места, докато го сваляте, ако мислите да го запазвате. Така, следващата стъпка всъщност е закрепването на маншона към самата топка. То се случва, сега ще ви покажа как. Ето тук има една топка друга, която е със свален маншон и ето тази щипка. Тя се нанизва по този начин, стискате малко пластмасата на самата топка и гледате да оцелите където трябва, само момент. Хоп, това е на първата позиция, го вкарах. Малко накриво може. Да, окей. И след това маншона всъщност се крепи на... може би го вкарах наобратно. Да. Маншона се крепи на тази пластмаса. Искам да ви покажа как да си извадите най-лесно. Само момент. Хоп. Да. Ето тук трябва да влезе маншона след това. Още един път го обърках позицията. Добре. 3 пъти за щастие. Всъщност това, което искам да ви покажа, ето тук има едни ушички. Тези ушички, когато освобождавате тази пластмаса, трябва да стиснете с едни клещи ето тук. По този начин хубаво стискате, за да може тези ушички да освободят ето тази контра, която всъщност държи самия маншон на място. Ще
Ще ви покажа малко и на други скоростта, с какво да предвид. Така, и ако я стисна в момента и я натисна надолу, тя ще штракне, съответно ще прибере маншона на място. И ето тези ушички тук, те ще отидат от тази страна. Ето тук ви показвам как изглежда, когато маншона е върху ето тази пластмаса закачен. Всъщност ето това се случва отдолу. Тази пластмаса се движи напред-назад. Маха се много лесно, ако имате подобен тип клещи. Просто когато е захваната, по-леко стискате тук от тази страна с клещите. Тези се допират едно до друго и с една отверка леко натискате, за да освободите ето тези 1-2 и от тази страна и можете да... Сега ще ви покажа само да махна за пореден път щипката. Ето тези ушички. 1, 2, 3, 4 ушички, които прикрепят ето в тази позиция маншона към топката. Това е, което исках да ви покажа накратко. Цяло е много трудна операция. Да, още нещо, което е супер гадно за сваляне. Това е една метална халка, която ще я видите още щом свалите маншонът на колата. Тя стои ето тук. И е много трудно за махане. Реално трябва да се среже. Това е до 2014, не, до 2012 година модел. След това сменяват тази метална халка с една, която е доста по-лесна за сваляне, но конкретно тази е много трудна. Ако искате да я запазите, разбира се, ако искате да я махнете, не режете и готово. Всъщност как успях да я махна нея с един шестограм, като е на колата, защото тази халка реално тя стои тук и държи ето по този начин цялата топка към скоростния лоз, който си представим ето така. Всъщност. Ето по този начин това отива към скоростта котия надолу. И тази халка е стисната и съответно не можете да го издърпате нагоре. Трябва да разхлабите тази халка. Какво направих това полека отвътре с шестограм. Един, втори, трети шестограм, съответно по-малко увеличавах размера, разширих леко тази дупка и успях да освобода. Ето тук са палците, на които ето така стои скоростната топката на скоростния лост. Съответно ето тук е стисната. И трябва да я освободите тази халка, да разширите и след това дърпате нагоре. Сваляте го от колата, вадите си тази халка, след това сещате се как в момента не мога. Ето, вадите си тази халка, след това си освобождавате маншона, сменявате си скоростната топка, маншона, каквото искате да си правите. Това е, което искате да ви покажа. И да ви бъде полезно, като цяло си е много трудна операция. Чао!